Купа Черно море 2019 в Несебър вече е само история. Признавам си, че преди няколко месеца, когато стартира всичко това, го приех като авантюра. Сега вече е реалност и със сигурност полагам основите на нещо много хубаво. За втора година се прави турнира тук, но партньорството между Йордан Тушев, мен от една страна, и Саша и Андри от друга, дава невероятни възможности. Все пак това са 110 отбора от 8 страни. Амбицията ни до година е да бъдат поне от 15 страни, отборите да бъдат поне 150. Такова нещо се прави много рядко в България, реализира се по много добър начин. Да, съвсем нормално, имаме грешки, имаме и пропуски. Ние сме хора, които се учим от това, което сме пропуснали тази година. Поемаме ангажимент през следващата година да има нужната корекция и Купа Черно море да покаже, че българи и украинци съвместно могат да направят уникални неща и то не само на нашето Черноморие.